Здравейте, моите милите, младите параванчета. Снеш ли? Снеш ли? Какво? Никой няма снимаме един и същи клип, бата да имаме едни и същи гледни точки. Никой. А ти откъде знаеш, че аз не снимам? Не бе, бавам се, не снимам. Да, ама ти откъде знаеш, че аз не снимам, бата, просто... Просто знам. Не знам, че ти беше. Бата, аз не знаех, че това мод играем, бе. Че аз, какви ще ми има гигите, аз не знам. Окей. Ето си бутам пейбол, да ви кажа. С това лето. Аз нямаше как да умра по-бързо. Тия ме насърка. Ай стига, те ме баха майката, бе! Имате бати хай демидж героите. Една че ние нямаме, ама просто не знаме как ги цикаме по-общо. Аре бе, бате, бутите бе. Ко се босе е много трън, бата. Ко се босе ли? Чаваш, че съм хиден. Фернандо трябва да някъде зад вас. Да, бе, ок. Обихме. Че ама? Вътре вето са. Ащо, ко се босе бе? Да, знам, така не знам. Мъчката е за нас. Вече мъчката, мъчката. Мале, имайте ултра на това. Мале. Пре, баси ултра по упака. Мале, ултра на тази. What the fuck? Кво? Как умрях, бе? А, добре, окей. Оу, браво. А, не, той читва, братле. Той читва, бе. Виктора читва, братле. Той читва, бе. Читва, имаше M-hack. Как ще ме M-hack? Не, това е от ултра на тази. Кеси. А, добре. Да, това е ултра. А, да, може, да, оттуда е. Вик, читва. Ми не знаех, бе, братле. Той би читвал в такава игричка, брат. А, много хор. Трябва тук пейлоу да го направят чит, да хилва. Или ще е прекалено оверлоджско. Ще е прекалено лъвочко. Той остава да добавят такова, бата, само дедхем и готово. Трябва дедхем. Не. Такова. Пиле съм, бата. Пиле съм. Я съм пиле. Play of the match ли искаш да кажеш? Да, точно. Еми това е готино. Вече толкова много идеи си сте взели от това, защото просто не вземате тази, което е най-готиното. Най-готиното съм. Умрях, бе. Yes. Писна ми. Бата, аз сега докато дойде да не съеш хвоста. Не съм 97%, не че нещо. Който идея е докато дойде, бро, то е... Знаеш хвоста. Той че има потът на... А не, бе, тук има портали, бе. Да, ма тия порталите водят точно 10 см нагоре в сград. Кара портали, бата. Кара портали. Ба! Какво става, бе? Той иска пак да видя дали читва. Ба, читва! Той читва, братле, читва в Виктора. Сега си пребавя. Вижте никнейма на Виктора. Не читва, бе. И го репортнете, пичове. Ето го никнейма. Не съм 100% сигурен, обаче не може мерика ти е в газа, братле, и да ме целиш главата, бахт. Аз умрам за дума. Пича си е окей, не читва, стига. Това не се сгова. Не искам това... Не искам да го репортват там. Давай, репортвате го, е. Ама такова, мамайче. Мамайче читва, братле. Защото имаше някакъв бахти. А не, това на ДС и... Убих го тогава. И се, от половин час. Не, убих ли някой поне, убих. Стачки. Убил Фернандо и ги бием. Той ми прекъсна лута. Не, да. Добре, че това купа не моля тиват. О, не, тази не вижда.
О, не. Пила. Сега ни виждат, така че Виктор, ако те убият, знаеш, че не е чийт. Фак. Искам да видя сега Виктор дали ще му убие. А, той на мен, той не ме уби, той. И много досаден този, бе. Торбьорн, много си досаден, бе, ей. Няма Торбьорн, тях не върваме. Да, се осъм. Абе, за мен има, бе. Окей, фак, умрех. Аре пушките, бе. Фак, умрех, аре пушките, бе. Това дървото трябва да тръгне, бе. Аре, на малко са всички пушки. Аре, 98% бе, стигаме, една минута има. Две, да, но не, една е. Аз съм пари си купил от всеки айтем по един. Ате чувам кеси някакъв. 98 го купил на машина от тъпо, бат. Е, не, ако го атаковаме, това ще бием ли или какво? А, не, след това трябва да ги дефендваме, реално. Дори да направим 100. Фак, Кеси отгоре, Кинеса е отгоре на... Дори да направим 100, пак трябва ги дефендваме, така ли? Нещо такова. Не, ако направим 100, биеме. Ама... Препоръчително да направим 100, защото... Да, те ще бутат 100. Ако не направим 100, те ще бутат там няколко, ако сме избутали. Сеш се? Да, ама ние сме направили... Много трудно ще бутаме. 98, това да, те много трудно ще направят. Ми... Не, окей, има време, аре, почва се. Е, добре да го фанаме това. Ако сега има някакъв пичага със лут. Его. Аз, стига, ратара, дървото, брат. Дърво отзад нещо. Цели касито. Айго. Дървото на това, бързо. Аз нямам отдолу. Нищо бе, 98% без 2% 100. Това ще ме бая трудно. Аре. Да пазим. Аз им пушкам това. Те нашите няма всички отидат да пазят. И 4 човека сме от 5. Дори. 4, 3, 2, 1. Тор, блядо. Ти не можеш да стигнеш до там. За това време, бахти. Не, можеш. Можеш, ама ако си някакво продеб, знае мапа на Изус. Не, чак това. Браво. Този откачелик. А, там и лаково е врато. Не се ли телепортира? Тя има магия за телепортиране, в принцип. Се качи нагоре по стълбичките. Аз го цепочка. Долу Виктор и Фернандо на стабилно HP. А така бе, о фак. То сме избута из мапа, брат. То сме избута от мапа. Ре, това е много тъпо според мен, в смисъл да те спам в началото и но е... Сега ще се губи ти времето, брато. Това е идеята на пейлоуд. Ти губи времето. Като умреш си е бал майката. Добре да се надяваш тия пичовете пушна, че да ма по-бързо да се биете, бе. Може. 6 минути се прекалено много за тая игра, брате. И доколко там? 7 ли им да, колко? Браво, бе. Убих един, не, но браво, може още един да убих. Фак, аре бе. Ние целият тим извърхваме. Значи ние фелнахме на колко на 98, фак. Ма те са на 44 и 5 минути остава. Значи са Фернандо трябва да е мейн таргет, а? Да, Фернандо трябва да се ще да го засе. Ама тук е хлеб. Окей. Това пак работи. Ооо, стига бе, аз тъмно дойдох бе. И аз тъмно дойдох. Мен винаги ме убиват, бро.
Фана ще купя един шилд, направи го то. И аз ще взема шилд. Добре, да. Откъде ме убиват бе, брат? Не знам, е нещо много мръсно такова. Да, ти е много бързо бутил. А, Soldier отгоре, Soldier Boy Aveni, йо. Soldier Boy, чист. Там ли е цървуляк? Айде! Браво бе, браво бе! Ари ги бутаме назад, да бутаме назад. Айде! Курва! Пасти са му е! Мърсен хуй! Аре, аре, бути се, бути се, колич! То колко бавно се бута, братле! What?! То не знам как го убих! Еко да фане... Абе, брато, винаги ме убиват за една секунда, е. Добре, добре, не убихме то споко. Те не могат, никога не може да пушат от този тимус. Фак! Улта му на този Солджер. Никога не може да пушат, трябва да ни оказа това. Да, мога да брато. Тогава, брато, има 3 минути и ние баха майката. Какво му кажеш, че никога не може да пушат? Мога да го задържим, само трябва да играме тактически. Да, вече не може да ходим чак толкова много, ето той е тук, така че... Така ги правим. Може да го бутат? А, Фернандо бутаха мърси. Да, аз му свана щита, сега го пушам. Мале, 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 мале. Да, няма да умре, още не адмиго. Той го бие един час, братле. Смисъл, някакво буквално такова. Каси се качва нагоре. Каси умре. Сграда е. Ради трябва да му уби се къде. Къде бе, брат? Умря, умря. Чувате ли ме? Да. Давай, чувам. За малко си пусна мута на Фернандо, защото е на бута и... Аре, откъде си? Добре, да работите бас. Кесто умря, да бе? Да, но тя ще се разпа... О. Пил е, некой пил, пил е. Бата с горе от това солджа. Отгоре солджа. Отгоре солджа, който го убие. Е, ладе. Убих солджа. Браво, бе. Макговнил. Макговнил фото, бе. О, майко. Много гадно, братле. Чо не мога да се ръча очката 5 минути, бе? Ние бутахме баяна за принципа. Принципа, да. Браво! Браво. Леле, как оживях тук. А така? Аре, бийте по тоя щит, Букука. Ке Фернандо? Букука, педерас. Да се телепортира? Иди там отстрани идват от сайда. О, фак. Некво май е съфел, нахме. Така го усеща. Не. Некво май то пича ги изнес. По това е. Пребак си ута, брат. Пребак си ута, брат. То нямаше никой жив, бе. Фак. Кой стрежа? Всички. Да, не, останах на 3 кръв. Кой е пила? Не, ми дай какво пила. Аре, няма ли ме хилне днеска, бе? Ай, бе. Нема, нема, те някак убита. Ой, това е. Оооо, yes! Еми,
Надявам се да ви харесало. Повече с коса боса, брат. Това е Чик от нас, чао.